Добър ден от мен. Днеска имам едно сладурче да му сложиме предно слънцезащитно. Тук има малко стикерчета, които някакси ще пробваме да ги спасим. Ако не, вадат се дубликати, залепва се колкото остане от него или каквото се случи. Смисъл, това с етикетите никога не можеш да гарантираш, никога не може да бъде гарантирано какво ще се случи с тях. И така, слагаме фолио на предния джам на този сладур. Вече е свито. Поело си е формата. Супер! След малко ще изчистиме и отвътре качествено и започваме да го лепиме. Така, сега готово е вече нашето BMW. Има си забележки отвънка на прозореца, явно някакви камъчета са го удряли, но като цяло ето така изглежда. Много добре стана, вижда се перфектно през него. Това, което ние правиме е това, този джам вече да не буха толкова жега. Със сигурност нещата се промениха за този автомобил. A3 Wrapping, каквото и да било, може да пишете и да се обаждате. Това е от мен. Живи и здрави!